И здравейте, приятели! Днес се намираме с ново видео, в което сме намерили изоставен парк за катерене, който е много опасен, но ние сме екстремисти и затова ето това момче ще се опита да катери днес. Първо, второ и трето ниво. Нека да започнем. И сега, както виждате, приятели, започваме от първото ниво, което се качим ето тук и да продължаваме, завивайки ето така, като има и бреки пътища. Верно ли, бе? Дръж го да не мърда, дръж го. Добре, минахме първото ниво. Еми, ние вече минахме от трудното да минем. Ма не, виж са. Ние ще минем от тука, след това по въжето и така пак ще завием оттам. А къде се качва на втория етаж? Как се качва нагоре? Ще видим. Чакай малко. Къде Айде. Чакай, ще снимам тебе. Сега трябва ти да си първи. На. Леле, падна и се отърпа. Крисчо, are you fucking okay, bro? Очевидно няма да спре нас, така че и аз тръгвам. Let's begin the show. Готов. Ето го и той. Сега ще почнем през тия въжета и ще завиеме натам и ще започнем още. Айде, Крис, давай! Трудно е, приятели, но и аз тръгвам след него. Сто стигна не се пребия. Приятели, гледайте и следващите епизоди, защото ще сме по етажи. Първи, втори и трети. Така че ако ви е по-интересно, ще се катериме нагоре. А там е трябвало някога с въжен тролей, защото е опасно да не паднеш. Айде, красиво. Ето го и той. Още стълби. Сега това е интересно и той ще го спринтира. Дай. Бро, no way. Той спринтира. Та последни криви стълби. Айде, Крис, давай, минавай ги. Без да се паш на земята. Преби се. Oh my god, bro, what the fuck are you doing? Той не падна. И сега най-трудният парт от първия етаж. Криси, ще го минеш ли според тебе? Да. Давай. Шефе. Трябва да се провреш между дървото, а не отстрани, може би. Добре. И аз тръгвам. Добре, той ще мине между дърво. Между другото, хора, взимайте си селфи стикове, защото е много по-удобно с тях. Тъй че. Приятели, аз ще се провра между дървото. Не мога. Добре, Криси, минахме почти всичко от първия етаж. Сега това мисля, че е най-трудната част. И ти ще трябва да го минеш без да падаш. Айде, тръгвай.